Здравейте, хора! Добре дошли в едно ново видео. В днешното видео, както сте разбрали от нашото и много яко заглавие, покажа какво сме направили. И ето там ще е мишенката, ще стреляме и ще се получи много яко видеото. Видеото ще бъде малко по-дълго. Втора част на предишното видео стреляме с пушки. Да, но може, за съжаление... Да се стреля от ето на тераса на вашите екрани. Да, за съжаление. Просто не ни позволиха, няма да може, но имаме и други места. Вижте тук, чакайте само да ви покажа, вижте каква стрелова сме направили. Така че има какво да се прави. Това така ли трябва? И сега Вало отива да стреля. Ще ме насочва още към мен, а? Който кажа харесва, на може бутон. да ме последва и в Инстаграм профила. Добре. Валю Захария 360. Добре, айде да пробва, Вало. Така. Чакай. Я проби пак. Май стреля нещо. Чакай малко. О, Вало! Спокойно, ето няма... не, нали? О! Какво? Не сме го пукнали. И стреля. Еми дай, пробвай пак. Добре. Дано вече... Както сега, моя ме последете в Инстаграм профила ми. Също така се абонирайте за канала с Камбанка, за да не пропускате всяко едно мое видео. И очаквайте утре задължително трета и последна част как стреляме с пушката, защото е този приятел зад камерата, който снима оператора. За съжаление ще си тръгва и се опитаме да заснем видеото. Няма да ви оставим без видео, хора. Само на него има един проблем, защото това нещо ще бъде всъщност снимано в реалност. Няма да казвам, но днес, защото от утре му се блокира камерата. От утре му се блокира. От утре му се блокира камерата. Аз ще измисля така че, начин хора, да може да снимаме. Може да се инсталира ново приложение. Абе ще видим как ще снимаме. Какво правиш, Не говоря на камера. правим видео, Кари! Пречиш ни! Оцели девятка май. Щица оцели. Добре. Чакай малко. Снимаме. Десятка. Не, мисля, че беше девятка. Само да... Мой ред да снимам. Може ли най-накрая да Трябва му е блокирана камерата. Валя после Тони най-накрая на аз. Добре. Абе, стига си спорила, бе. Тик. Антоне, на камера сме, бе. Да. Ужас. Айде, просто пъхай пълнителя и да стрелям, че няма да можеш да стреляш. Защо? Малко си, не знаеш как да държиш. Ще научим извън камера, просто сега сме на камера. Ама чакай, аре верно да се опита детето. Добре, аз ще ви покажа обаче. Добре. Айде, искаш ли докато аз? Така, искаш ли ти да стрелнеш още веднъж? Аз да й обясня правилата. Така, айде, така. Ама аз така ще държа и ще да стрелям. Ау, да, верно. 10 минути. После ги качваме в YouTube. В YouTube качваме? Ми е студено. Добре. Еми, Валя, вече сме на камера пак. Добре. Да, След кратко прекъсване. Добре, докато ти стреляш, аз ще обясня правилата. Така. Окей. Кари. Окей. И добре, хора. Давай. Чакай, че аз не съм зареждала пак. Редовния номер. Вие ще трябва да ми го зареждате, да знаете. Добре, ще го зареда.
О, добре. 10. Айде сега Вало ще снима. После ще стреля сестра ми. Не, Валю, ти, аз. Валю, ти, аз. Не, аз съм първи. Добре, айде Кари, давай. Дай Кари да пробва сега. Кари на кадър си. Кари, после ще има в YouTube. Добре. Не искаш ли? Не искам. Искам да Айде давай, няма да се срам. Срам ли те? да. Кари спокойно. Все едно никой не те снима. Браво! Оцели седмица. Между другото, добре. Чакай, сега Вало стреля. Аз искам да не се. Това е Тук на камерата излиза като северното сияние, бабта. Ако искате да пусна фенерчето... то е пусната светкавица. Браво на Валю. Да остава ли няколко патрона, защото има 6 патрона. О, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, но... Обаче 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, дай сега Антон. Обаче, сега, идеята ми е... Чакай, ти тук като говориш, аз тук ще търся някакви патрони. Идеята ми е просто... Карина, айде да отиваме там да гледаме. Ето тук открих едно. Тони, давай, обяснявай. Добре. Аз мисля, после след като отново заредим пушката, малко след това да приключваме, защото са ни казали, защото аз не искам да правя видео подки на всичкото отгоре, не съм много свободен и... Знаете си го. Едно патронче тук на едно почти ли сме го заредили? Така малко ще отдалеча. Тук сме сложили патрони. Е тук. Да, верно, ти си малко глупав, ама карай. Добре. Сега, Вало, тъй като малко полудя ще оправя патроните. Кари, я ми дръж. А през това време, И ти ми ги дай. ние можем да се разходим тук. Да се качим на някое дърво. Сега вървим си. Да, вярно е, вървим си. И тук е любимото. Това представлява то. Приключвайте. 2 минути. Дал ви 5 минути преди малко, стига. Дарни ги преди 3. Добре, айде 2 минути тогава. Така, защото имаме 2 минути още. Чай, аз да се кача тук на другото. Аз с камера много. Срам ме. Възикам те. Така. Опа! Чай, ще я се... Така. Не се качвай. Айде, хора! Добре, айде, че камерата е в мене, между прочим. Така че... Добре. Айде. Чакай, аз чуем даже майка ми и баща ми. Добре, сега е мой ред да стрелям. Предавам камерата на уважаеми Вало. Аз не стрелях. Стреля. Стрелях само един път. Мухни. Така, Валю. Ти, Валю. Айде, искаш да те снимам. Да. Айде! Пред абонатите на Вало. Хора, айде, давай бързо, имаме още няколко минутки. Не са няколко, мисля, че една. Когато майка ти вече дойде да ни вика, тогава приключваме видеото. Да. Окей. Девятка. Девет. Чакай, имам два изстрела. Айде. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ти си девятка, много си близо.
Но си близо. Казвам ти. Много си близо. Е, това си беше десятка. Давай. Оцели! Еми сега Валю ще стреля. Оцели жълтото ли? Не, преминаваш тухлите, ти казах. Аз ли? Не. Излез зад тухлите, за да не може да те оцели, Валю. Чайте тук да се дръпна. Чакай, стига толкова бедай на Карина. Аз два, още един, три. Два изстрела имаш. Аз добре. Давай, Кари, давай ти си. Добре, ето я Кари. Различай, Валя! Еми добре беше осмица. Дай пак. Чакай, аз не мога да си залетя пушката. Това е излюлен проблем. Добре. Добре, това беше осмица. Аз тук гледам на камерата. Добре. От начало. Ще сметнем колко точки общо всички имаме. Не се състезаваме. Не, просто ще сметнем точки. Не, няма да пресмятаме нищо, Валю, защото сега майка ми ще дойде. Даже вече трябваше да сме приключили, защото са минали 3 минути от момента, в който казах на майка ми 2 минути. Така че хора, така. Чакай. Да стреляш патроните ли бе наш? Не, бе. Айде, Валю, ще снима ще стреля последно. И обърни камерата за един... Още не. Добре, ама последния го правя аз. Защото последния е най-важен винаги. Не на брадата, бе. На? Рамото. Така ли? Не, бе, на рамото. Опираш си го е тук, бе. Тук. От другата страна. Десничар или левичар си? Левичар. Значи на тази страна. Нищо не е цели. Еми, не знам. Добре, аре, прави си го как. Еми, добре, сега е ред на последният и най-важен изстрел. Аз съм последната! Ай, чай ти. Добре, Кари. Обаче последния изстрел искам да го направя аз. Добре, значи аз и ти. Добре, айде тя разстреля един последен изстрел, защото тя влезе малко по-късно във видеото. Тони, Да, виж какво открих. добре, остави го. Дай го. Пускаш 2 патрона, не ни трябват повече. Баца. Вало, дай им патроните. Вече са минали 4 минути. Ето, готов съм. Даже 5. 4 минути, даже 5. Даже 5. Защото е време Карина да стреля. Последен изстрел е предпоследен, защото последния аз го стрелям. Добре. Седмица. Добре, Кари, искаш ли ти да снимаш? Да. Добре. Така, виж, Кари, заставаш тук. Чакай, аз ще фокусирам всичко. Аз ще оправя просто. Ето така, Кари, да се вижда. Човека, който е зад мишената. Ти, Кари, виждаш ли? Какво? Гледай на камерата как прави. Кари, така. Трябва да Вижда държиш. М човека, М акач. Чакай. Така. Така, Кари, така. Добре, сега е мой ред. Последно. Последен изстрел. Вало! Не, чакай. Последен патрон. И да измислим заглавие. Последния бъдещ патрон. Да се зареди. Винаги последния става. Добре. Какво сливахте? Сега е време да дадем един добър